приключение всеки един акварел, защото прилича малко в началото на парзаляне с шейна по много стръмно. И после, ако всичко върви добре с шейната, скоростта се забавя и вече накрая повече картината сама се рисува, отколкото аз да я рисувам. И така се получава това, което е накрая. Но така или иначе, всеки акварел беше една изненада за мене. И надявам се да е хубава тази изненада и за публиката. И за вас също. Но да, просто това бяха някои от тези композиции съм ги открила преди много години, когато бях много креативна наистина и ми хрумваха такива интересни, различни иконографии. И сега, понеже вече съм в друг период, не толкова креативен, реших някои от тези композиции да послужат за основа за тези картини, които сега съм изложила тук и с нова техника да бъдат представени. Така че все пак е някаква стъпка. И така, просто няма смисъл. Мисля, че картините недостатъчно сами говоря за себе си. Затова ще се радвам да се забавлявате, да се чувстваме добре заедно.